Скоро, гледайте. Яки газ дяваме направо. Тихо. Това са конкуренти. Това не е най-малкият проблем. То най-удия. Кой? То най-удия до сега. Черното? Да, оле. То майко. То такава страшно. Оле! Гледай. Rolls Royce майко. Това мяза на Димово е. Нали? Rolls Royce, да. Браве! Е, така ги искам нашите хора. Не е якото. Е, той е. Това е коя марка? Това е Audi, бе. Ауди ли? Да, Ауди. Смятай. Хайде ти рейца чакаме, Сяпа камионите! Гледай, каква стара кола. Това ще го чакаме 2 часа. Момчета, трябва да сме пеш. До магазина. Да. Видях светкавица. И аз. О, мама му де. Девятка, хора! Девятка! Хайде, бе! Моля да даде газ сега тук. Бояне.